Волен Сидеров. Волен Сидеров е лидер на Атака, кандидат е за народен представител и е водач на две листи в 25-ти район, лидерския район, 25-ти район София и също така във Варна. Здравейте, господин Сидеров. Здравейте, здравейте. Понеже говорихте за толумбичките и цената, така? Преди малко може да кажете за цената на тези участия. Колко ми струва едно такова участие? Да го кажем на зрителите. 4500 лева. За да си говорим 15 минути. Така че нека да ценим времето, моята молба. Аз не смятам, че разхищаваме времето. Това е сума, която получавате по медиен пакет от държавата. Да, това не са лични средства, които сте си взели от джоба. Точно така. Както и бюджета на телевизията, обществената, както представите, също е от държавата, т.е. от нашите данъци. И те са 80 милиона на година. Трябва да ви кажа, че с 80 милиона аз бих направил такава телевизия. То е същото, господин си. То е същото. Към вашата телевизия дръпнаха шалтера, доколкото видях. Има ли в момента или няма? Няма я. Няма я, защото тя не е телевизията, която промива мозъците. Тя даваше светлина, тя отваряше прозореца към истината и затова трябва да й се дръпне шалтера. Между другото, медиите, ако искате да поговорим за това, последните 25-30 години имат повече отговорност и вина за това, което става в България, отколкото политиците, които сядат тук пред вас на диванчето, в бръснарниците един след друг. И айде, че не остана време, кажете си номера. Не, ние не сме състезателни коне, за да си казваме номер. Освен това, победителя е ясен вече, той е нагласен. Той си е наредил играта и между другото няма да седне тук. Борисов няма да дойде, нали? Или ще дойде след мен. Това е платена форма. Певски няма да дойде. Борисов не е участвал в платената форма. Участвате вие в платената форма. Не знам кой има пари. Да, Киро Ясен също няма да дойде. Какво искате да кажете? Че вие не дебатирате с хората, с които искате или какво? Кой искате да седне? Искам да кажа, седа, който избере. Вие защо сте дошъл? Искам да кажа, че медиите са монополни. Тези медии, включително тази, която издържаме с 80 милиона на година, не прави това, което трябва да представя виждането на хората. По волята, казвате, по волята. Да, по волята на избирателя, обаче волята на избирателя е такава, че би искал избирателят, моите наблюдения са такива, би искал по-често хора като мен да сядат, защото имам какво да кажа. Само, че аз от избори на избори гостувам в това студио, 15 минути, премерено, прецелено, платено. През другото време тук сядат всякакви празноглавци, които почват да се изказват за нашата евроатлантическа ориентация. И вие дори не ги питате, какво ще кажете сега за Зеленски, неговия план за победа, като обиколи сега всички западни столици, той се провали с гръм и трясък. Защо се обсъжда това? Къде отиваме ние? Къде отива света? Кое предаване визирате, което не пита за плана на Зеленски? Ето сега, господин Сидеров, кажете вие за плана на Зеленски. Какво мислите за плана за победа на Зеленски? Аз ще го кажа, но това ще мине като екзотичното мнение. Да, ще ви кажа какво мисля за плана на Зеленски. Зеленски се провали. Защо мислите, че не присъства тази? Аз не мога да разбера тази тема, не присъства в БНТ. Не ми изяждате времето. Не ми изяждате, кажете за Зеленски. Аз изчислих една минута, струва 300 лева. Моля ви се, не ми взимайте 300 лева. Зеленски се провали, НАТО се провали, Запада се провали. Само, че в България българските медии тук, тези многознайковци, които са доценти, професори и така нататък, те не обсъждат това. Те не казват какво ще прави България. Какво ще правят всички тези умници, които не казват, че нашата евроатлантическа ориентация е определена, тя е желязо и бетон, тя не може да мръдне и ние няма къде да ходим. Има къде да ходим. Защо сега не се говори за това, че България ще бъде поставена пред избор, какво да прави? Само в следващите месеци, най-вероятно, Зеленски ще се провали. Запада вече е готов да отстъпи тези територии, които руските войски са заели. Те са част от Руската федерация. Зеленски ще се чуят как да се отърват от него. И тогава какво ще правят тези, дето го посрещаха тук? Къде се прегръщаха и си правиха снимки? Корпулентни и по-малко корпулентни. Какво ще правят? Какво ще кажат? Как този път ще излъжат хората? По кой начин ще им кажат, че ние сме евроатлантици и Русия е лоша? А когато Русия стане добра, когато стане ясно, че Путин не е агресор, когато стане ясно, че всичко това, което не го обясняваха и обяснявахте през тук и през това прекрасно, хубаво, високо, построено, светло, добре. Кога мислите, че ще стане ясно, че Путин не е агресор? Кога ще стане ясно? То вече е ясно. Сега вече ви е ясно. Вече е ясно, да. Вече е ясно, защото Запада се чуди какво да прави. Няма вече
оръжие, няма снаряди. Зеленски вече така се е побъркал, че иска да прави ядрено оръжие. Те му казват, чакай малко. Аз прогнозирам всъщност, че съвсем скоро ще се отърват от него. Някакъв нещастен случай ще стане, ще го препишат на руските служби, естествено, но ще се отърват, защото той вече не им върши работа. Така както ще се отърват и от нашите тук пионки, които вече не вършат работа. Те са много объркани. Тези корпулентните, те са 2-3, които са объркани и както виждаме, те не се появяват. Няма ги, защото ги няма мисирките с микрофоните, да излязат да кажат каквото мислят и да се обърнат. Не. Те са се скрили, сега купуват гласове. Само че какво ще направят с тия гласове? Ще влезат в парламента и ще се измерват. Ти си първи, ти си втори. И после какво? Сглобка няма да има. Не може да има, защото те се страхуват. Борисов, Пеевски, Киро, Асен, те се страхуват да управляват. И сега пред зрителите трябва да мине това, което наричаме представяне на кандидатите. Не, това не е представяне на кандидат. Аз не съм кандидат. Аз съм бил в парламент. Аз знам какво е политиката отвътре. Аз съм свидетел, съм присъствал на всички важни събития в България от 35-40 години насам. Участвал съм в тях. Знам всеки кой какъв е. Знам всеки кой какво направил. Мога да кажа, имам правото, имам основанието да кажа. Да, и вместо тук, да кажем, да обсъждате с, как се каже, този ироник Стоянович, социализма и да се подхилваме на социализма, дайте да покажем разрушението след 90-та година. Айде да покажем руините, които беше превърната България и да се хилим. Ама вижте, аз съм доволен, че следите програмата. Очевидно гледате БНТ. Няма следа, като плащаме 80 милиона на тази програма. И след като гледате нашето предаване, всичко знаете. Кой се излъчва, кой какво. Господин Стоянович от повече от половин година не участва в това предаване, но това няма значение. Вие сте го запомнили. Той е израснал при лошия комунизъм. Неговото семейство е получило награди при лошия комунизъм. Ама какво ви дразни? Какво е казал господин Стоянович за социализма? Какво е казал? Липсата на обективност. Дразниме преднамереността. Добре, дразниме това ехидство, с което обявяваме една част. Моята половина ми живота минал там. Аз съм протестирал срещу социализма. Не с такива като Стоянович. Те си гледаха топлите служби и хубавите кариери. Аз съм бил протестиращ срещу този режим. Обаче сега казвам, че този режим съсипването на този режим съсипа България. В момента имаме едни смешници, които се чудим кой ще бъде, кой с кого ще направи сглобката. Кой с когото и да направи сглобката, това ще бъде смешник до смешника. Запъртък до запъртъка, както казваше Кеворг. И това нещо, ако не го разберат повечето българи, те ще продължат да бъдат наблюдатели на собствения си срив. Сега, от цялото ви изложение до тук, господин Сидеров, в предизборната рубрика и участие, аз разбирам следното. Вие сте малко като Нютон. Третия закон на Нютон знаете какъв е. Равна по сила, но обратно по действие движение се налага на тялото. Тоест, вие сте обратното на евроатлантизма. Смятате, че в политиката трябва да има същото, но обратно по силата му. Същото като евроатлантизма, само че вие сте обратно. Да. Ама това вие като Нютон ли сте? Освен Нютон сте чели вероятно нещо около Конфуций, защото там се говори за баланс на сили. Не, на Конфуций не съм стигнал, до Нютон съм. Защо? Имаме български Конфуций. Като Нютон, какво ви е разбирането за политиката? Обратното на евроатлантизма е нормално да съжителства в едно плуралистично. Измамата на евроатлантизма е първо. Ако не разобличим една измама, ние няма да знаем в какъв свят живеем. Ще продължим да живеем в измама и да мислим, че това е всичко, което може да бъде. Не е всичко. Това е все едно една холограма, която ти се прожектира и каже, това какъв прекрасен свят. След малко изключват осветлението, лазера и изчезва холограмата. Така ще стане и тук с България. Всичко е идилия, караме си тротонетките, раничките, гледаме с празни погледи като зомбита, такива хора виждам всеки ден. И няма да разберат откъде ще им дойде това, което ще се случи. Може да се случат военни действия в България. Затова трябва да се говори, затова трябва да се подготвяме. Какво виждаме като подготовка сега в кандидатите за държавници? Защото те са кандидати пак да ограбват, да дадат на концесия България. България е поробена държава. За каква политика може да си говорим? Тук, да говорим за политики, както сега е модно. Политики, не политика, политики, много политики. Как ще говориш за политики в една поробена държава? Това е едно да осъждаш реформи в етническия корпус по време на Османската империя. Същата работа. Да. Безсмислено. Първо трябва да се освободим. Кой е този, който освобождава? Кой е този, който дава пример в освобождението? Чии са портретите, които стоят в нашите училища? И те са на Ботев, на Левски, на Раковски.
на Стефан Караджа. Те не са на някои тогавашни дерибеи или корпулентни чурбаджи, каквито е имало, впрочем, които са богатели от нашето робство и след това даже някои от тях са дали по някоя паричка. Хайде тук да се построи нещо. Така сега, че защо е ли поборниците... Ето, вие сте от поборниците. Разбирам ви, Намека, разбирам ви. Тях се ги наричали нехрани майковци. Вдигате ли обаче електорална вълна, господин Сидоров? И какви усилия правите, за да вдигне? Ако станете само вие като поборник, няма да стане. Няма и да влезете в парламента. Вдигате ли вълна, за да стане това? Защо няма националистическо обединение, примерно? Ще ви покажа. Защото българската болест. Ще ви покажа. Това съм го виждал, но ще ви го оставя за спомен. Бойко Борисов през 2006 казва, когато дигнах електорална вълна, истинска, спирам, някой трябва да спре атака, по искане на американците. Айде да осъзнаем, че живеем в поробена държава. Докато не се освободим, няма никакъв смисъл да говорим за бюджетен дефицит, за план за възстановяване, такива подробности, които са просто абсолютни подробности в поробена държава. Ние, ако не си върнем природните богатства, които в момента се изнасят, това са стотици милиарди, трилиони са даже, специалисти го казват, геолози. Ние имаме богатства за трилиони. Защо те не ползват българския стандарт? Защо трябва канадска или не знам каква си угрофинска фирма да ги изнася и ние да не разбираме нищо от това? Защо това се повтаря вече 20-25 години? Защо всяко правителство подписва концесионния договор за златото и всеки ден заминават композиции, това го знам от хора, които работят, с литъци, в които има мед, платина, злато, германии, ценни вещества. Разбирате ли, че ни ограбват? България е ограбвана всеки ден. Най-голямото находище на кварцов пясък се намира до Русе. Най-голямото в Европа. Това е в ръцете на чужда фирма. Изнася се, от това се прави стъклата на всички автомобили. Ето като говорят, сутринта говориха за стари и нови коли, техните стъкла се правят от кварцовия пясък в България. Само че това е чужда фирма, печалбата отива в чужди ръце. И след това ние обсъждаме тук колко сме бедни. Как няма сме бедни, като ни ограбват? Това ограбване трябва да се спре. Това става чрез освобождение на България. Освобождението на България предстои. В момента да си говорим кой с кого ще направи сглобка, това е все едно да кажем, кой точно, кого ще назначи падишаха тук да ограбва раята. Защото раята, ние сме рая в момента, ние сме по-зле даже от Османската империя, защото не усещаме това робство, не го чувстваме. Казваме, че сме в Европейския съюз. Шенген. Но той тогава е имало Шенген. Можело да пътуваш от Виена до Мароко с камили и да търгуваш. Абсолютен Шенген. Падишаха, само че сега се е преместил от Константинопол в Вашингтон. И този падишах продължава да казва, ние сме негова собственост. Не знам дали знаете, земята, България е била собственост на султана по време на Османското иго. Сега тя е собственост на американците и между другото България като държава е записана в корпоративния търговски регистър на САЩ. Всички тези институции, за които ние тук говорим как да се върне доверието към тях, глупости на търкалета. Как е записана България в търговския регистър на САЩ? Какво пише там за България? Като корпорация. България е част от... Само не ме питайте откъде, защото веднага се сещам за стария виц. От СУМ. От интернет, от Google. Вижте го, проверете го това, занимавайте се с тези въпроси. Тук, когато седне някой, много ви моля, като стар опитен ваш колега ви казвам, нека да говори за ограбването на златото. Нека да говори, да отиде да заснеме един репортаж БНТ, как изнасят това злато от България и как се подписва 1,5% концесионна такса. Тези неща са важните. Това е ограбването. Може да ви звучи абстрактно, откъснато. Да, разбира се, много по-важно да говорим за велоалеите, естествено, да. Или за тротинетките. Това е основното. Ограбването ми върви без никаква спирачка от повече от 25 години и правителствата, които се сменят, продължават да подписват това ограбване и няма кой да им потърси сметка. Защо няма кой да им потърси сметка? Защото такива като мен ги наричаха скандални. Ние сме нехрани майковците, да. Те и Ботев и Левски са ги наричали нехрани майковци, защото те не са били чурбаджи, не са били корпулентни. Отиват и си залагат в главата за нещо, което как ще събориш ти империята, са им казват. Как ще събориш сега американците, ми казват на мен. Как ще им изгониш базите? Ти къде си тръгнал, бе? Ти си луд, ти си ненормален.
Това съм чувал през последните 20 години. И другото, което съм чувал, е как издържаш. Ами издържам, защото знам, че имам тази същност. Това съм аз и аз няма да се променя. Дали ще вляза или не в парламента, това не ме интересува в момента. Аз ще продължа да говоря това, което сега говоря. Ще намирам начин да го говоря, когато не ме каните тук, разбира се, и това ще продължи да ме каните. Ще намирам начин да го правя и ако трябва ще лепя листовки, както съм го правил 89-та година, по стените на София. Ами мисля, че обобщихте вашата да казвам, да посочвам нашата робия. Позицията в изминалите 15 минути.